Той е Иван, бе. Иван пушката ли бе, какъв беше? Какво Желанка? Какво става, бе? Брат, тук ли се бишчики, бе, човек? Ванка, покажи им прелестите, бе. Ма тук ли са прави, бе, брат? Слез да го видиш, Кевин. Алло, Ванка! Остай го, момчето. Не чуя се огубан, нали? Що? Чуя се скинали. В смисъл с петър. Сигурно значки. Той е с 5 бе, брат, пизда, че тук не карам много за мътни. Има 5 часа плейтайм, брат, това не стане. Да, бе, той не се е убил за полицията си, за не се приказвам да отбавам. Това е, брат, 6 часа има плейтайм, как да го банна сега? Так ми е гадно. Как така има скин меню, бе? Аз се засеках с него в болницата. Търсеше доктор да го излекува, че имаше болки в чепа. А как така, бе, брат? Как така е с пет? Мод ме